Здравейте, YouTube! Аз съм Adidas 2001 и сега ще продължа пети епизод, пети епизод от поредицата на Майнкрафт. Само да направя път. Сега чуете къде съм? Аз съм в една пещера и в момента събирам всякакви руди. Тук имаше много диаманти. Не много, ето. 17 диаманта събрах. Намерих един стак. Тук. Намерих един стак от това. Трябваше да започна. Че ми трябва обсидиан за следващата серия. Мале, как не паднах? Не е ясно. По-добре, че не паднах. Мен сигурно е нощ и... Но няма нищо, само да не умра. Ето за това говоря. Виждате колко малко стана. Това беше гадно. Само за да не умра, значи накъде не беше къщата. Това почти дъм така.
ето е там. Шугърки е най-вторатно. Вече имам 36 диаманта. Сега ще си направим обсидиан генератор. Първо ще ни трябва 2 кофи. След тези 2 кофи ще ви трябват 7 кълдърмени камъни. И тези 2 кофи трябва да ги напълните. Едната с лава, другата с вода. И вече ви кажа как да се направи. Ето едната с кофи с такова. И сега трябва да отидем, май пак трябва да се връщаме, за да намерим лава там. Майя. Пак ще трябва да се връщам там. Значи, там беше там. Коли беше на мен. Ще направя 2. Може да ми падна в лава. Окей. Бъдеще. О, супер! Както виждате, открихме диамант. Даже може би са диаманти. Два диаманта. Ето. Намерихме 4 диаманта. Вече трябва да почнем да купаваме за вода.
строим. При диаманта не е нищо все пак. Най-добре. По-скоро ще намеря повече диаманти, отколкото лава. Мисля, че така излиза. Лава ще намеря... ето, още диаманти. Казвам. Намирам повече диаманти. Отколкото лава. Значи вие, когато търся лава, не намирам лава, а когато търся диаманти, не намирам диаманти. Ето айрон. И 10 диаманта за сега сме намерили. И колко айрон? Чакай, сега ще ви кажа. Да го запалим това. Колко? Това ме е повече айрон. Айрон, 10 диаманта и 14 редстона. Точно когато ми трябва диаманти, никога няма диаманти. А точно когато ми трябва лава, никога няма лава. Това е много. Сега сигурно пак ще намеря някакъв диамант. Сега искам, давам тия 10 диаманта за една лава. Лава бог. Че ми трябва. Ето. Вече може да намерим лава. Супер. И щом свети, значи има лава. Не може да не. Тази серия мисля, че излезе доста добра. Спатия въглища тук само. Стаки 28. Cool. Ето и лавата. Даже ще оставя тази фофа е така. Обсидиан, по-добре го изкопайте, но внимайте да не паднете в лава, защото винаги понякога се случва да падате в лава. Обсидиан се копае само с диамантена кирка. Даже това, което ще го правя, мисля да го правя в другата серия, ще го направя сега. Да не.
Ето, копайте внимателно, защото винаги може да ви излезе лава. Ето, лава. Аз ще взема 2 кофи слова, защото имат опълване пълно с вода. Така че даже се чуя как да се отърваваме от вода. Вече има 7 обсидиан. И тук и е тук. Ето тук е лава. Не! Сега ще умра, но ще си взема айтемите. Извинявам се за този фейл, но няма нищо, сега ще си взема айтемите. Не беше тук. Ето не беше. Ето. Обаче може да има още диаманти, защото има чакъл. А вие когато има чакъл запомнете, има диаманти. Ето ги метати. Има 8 обсидиан. Ще ми трябва повече. Така, 10 обсидиан. Ще ни трябват още 4 обсидиан. Така.
Сега се връщам. Но май още още лава. Къде дойдох аз? Не беше. Така, това е една от моите най-успешни серии на Майнкрафт. Тази, нали, в тези серии, което ми е по-успешно. Още малко стане. Ето. Извинявайте. Стихна копче грешка. Добре. Така, сега това няма да, тази лава няма да ми трябва. Ще оставя така. Може да не мога да падна в нея. Но ще ми трябва вода. Ето, това ми казва, че ми писна водата. Не бива. Трябва да направите така 6 пъти. Извинете, 7. По същия начин. Не знам каква е тази вода. Нещо подпочване. И сега пак ето така. Извинявайте, така правя.
нещо, което трябва да изглежда. И слагате ето така тук. Къвостон. И точно по средата ето така слагате вода. Не знам дали точно по средата 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Оф. И така трябва. И ето сега вече по средата. И от другата страна слагате редстоун. Е така отдолу. И пускате точно където сте пуснали водата на същото място. Е така. Оф. Не знам днеска нещо какво ми става, но съм малко болен. Не мога да мисля дори. Ама се върна. Така. Значи, копаете тук така надолу. Винаги трябва първо да сложите водата. В случай не ви се получава. Е така, копаете един ред надолу. Така. Е така трябва да се получи. И вече си слагате лавата така и ето долу се получава обсидиана. После си взимате лавата. Ето. И се получи обсидиан генератор. А сега ще ви покажа как да си направите портал към Енда. Но за целта аз ще копая надолу, защото в момента нямам място къде го направя тук. Така. Не е изобщо хубав терена. Така и сега се сбират страни, копаете ми. Оф, това чеко го мраза. Точно тук не може да оцеля. Много неудобно място направих тук. Оф, ай това ще бъде много стара. Значи няма да бъде тук. Значи за целта ви трябва обсидиан. Показвам ви как да си го направите. Трябва ви също запалка. Запалка трябва да имате кремък. И разбира се, забравих да сложа. И айрон. Така. Дървото е просто. Така ще има.
така, но ако сбъркате, но трудно пък трябва да го правите. Нали, трябва да типите. Така. Ето. Ето такова нещо трябва да се получи. Обсидиана. Това е големия портал. А малкият портал е... В момента нямам книги. Мога да си направя... Не искам. Ай, ще направя. Да ми покажа как се прави и големия. Ето... О, има място за още една книга. Ще се настроим така. Взимате това. Слагате ето така книгите. И отгоре е така слагате 3 и тук 3 и ето рафтове с книги. Аз нямам достатъчно пак. Значи, ето вижте. Така и така. В ъгли ще ги слагат. Рафтове с книги и това е малкият портал. Сега ви покажа как да си как портала ще го запалите. И... Ето, слагате едно така, един чекъл. Чекъл се получава от това, преди малко да ви виках, че е гадно. Ето, гравел, чекъл. Това е крема. И едно айрон. И ето и запалката. Отивате на портала и цъкате дясно копче и ето, вашия портал на мен. Така. Значи, ето това е всичко от мен. Ето, влизате в Ender. Другия епизод ще го направя за End портала. Той ще бъде какво може да правите в Ender, как да, примерно, ето вижте сега, как да се бият срещу животните. Ето виждате ли, ето това се нарича кварц. От него се правят уния белите кварцови блокове. Ето. И това другото си е такова. Предполагам. Така. Това там е Glowstone. Виждате ли го? Това където свети. То се нарича Glowstone. И него ще ви покажа как се използва. И това беше всичко от мен в тази серия. Надявам се да съм помогнал поне малко. Чао!